Костая маняци, добре дошли най-добрия влог. Аз съм е така в Илянчо и тъп, че се е разложил на мен. Бах ти яката котка, човек. Буквално тук е на хамак. Виж го. Бах ти бъдата котка. Тък че кажа здравей на влога. Каза ви здравей. Ох, Илян тъмън става, човек, пък не мислихме да тръгваме в 12 часа. Смятай, ако бяхме, не жахме да се будим сигурно, нали? Айде тък че. Аз не се обадих по едно време. По-нагоре сня. То беше просто да те питам на къде си, защото знаех, че няма да тръгнем 12.30 и не мисля да тръгнеш в 12.30. То заради ме така. Не чехме да тръгнем тогава, аз бях много заребен, защото да тим по-раненчко да свършим работа. Сега сме в Пловдив сигурно към 5-6 часа. Защото готвам гигантски гибичника, мали се едно готвен столова такова. Мишелка ни е направила панирче. Сега ще го пробваме. Мириш малко на зелен фасул. Не знам що. Сулска работа. Ти се потнал докато караш малко. Давай, давай, защото съм всякито и не исках да го сваля. Притесних съм, притесняваме, защото и ти ма притесняваш самата ти енергия така притеснена и си зад мен е точно. Как няма да се притесня? Никола, какво стигнахме, нали? Няма нищо. И ти всеки път така можеш да казваш пък. Е, не бе, ще е свикна, защото за първи път тръгвам, не, за втори път тръгвам на дълъг път с тази кола. Не бях карал много време. И ми е филм. Хлебчета. Какъв черен е? Аз си имам вече такива работи, тъй че. Еми чипс. Бъде. Ти е прингъл съм, ай хевич. Чакам, ако е прингъл, дай го направи. Той прингъл съм, най-си ли, че няма картофи между другото? Ей, това е живота на пътя. Маняци? Да. Удариш, има ли място за микрофоновата на баме? Да. Еми, да, ще има частин горе. Ще има, ама ще. Да, ще трябва да пренаредим. Тори се вика и едно колело му да сложим. Да, просто ще. Да, няма. Въема пулта, това път колко малко място заема. Кое да снимам? Така, чака, даже не го снимам от тук. Като идва насам с багаж, такъв хилем. Ми така закъснява пак. Трябваше по-рано да му кажа. Предния път го чаках 54 минути е там на спирката. И валеше и беше много студено. И вика, брат, идваме, идвам. Ще имат хлебче. Аз не искам хлебче. Как скача с шапката. Каубой. Аз съм с нова вече, брат. Нямам нито един авер, който да ма чака мене. Всички аз ги чакам. Нито един от моите приятели не е точно за времето. И аз не искам много се забавя. Нямам нито един приятел, който да е точен звънят. Веско му звъне 10 минути преди да сляза, преди да отида до тях. Отивам след 10 минути и го чакам още 10 минути докато слезе. Виксана и Мишелка 20 минути 30 преди да тръгна, отивам и ги чакам прямо 15 минути долу. Аз съм най-бързо, кажи им. Мале, мале, тебе пак на главната. Тихо, Жанката при него 5 минути се борят за половин час. Да, мавлин. Защото го чакам на главната. Отивам, спирам, колите ми свирят от заре, защото съм спрял на главната и го чакам долу 10-15 минути, преди 5 минути съм му казал да слезе. Не, 5 минути му чакаш, никога не е 15. Аз мега бързо слезам. Цак-цак. Да. Никой не ми цени времето на мене, никой. Жанката шофьор. За нищо го нямате, като умра. Аз не искам, че знаеш, че едва ме едва остава. Можехме повече време да имаме със Емо, да се виждаме от по-рано, ама... Е, стига! Знаеш, ако сметна колко време съм прекарал в чакане живота ми да чакам всичките ми приятели, направо мега ново време. Наистина, всеки ден. Първото винаги аз съм първи. Не, винаги чакам. И щях да чакам и вас, реално. Щях да чакам, обаче си добавих 10 минути. Жанката ми вика 10 минути и сме долу. Аз към след 20 минути ще сляза. И слязах след 25, може би 30 минути долу. И бяхте долу. Аз знаеш, че съм си мислил, ей така... Признай си, ей така, от нищо съм си мислил, че... Как винаги супер точен. Направо като ти кажат, брат, готов сме и Емо изкача с чантичката и вече тръгва, разбираш? Да, защото съм готов, аз той затова всеки път вика, ама тръгваме ли това път? Наистина е, да тръгваме. Аз какъв човек съм, даже и вкъщи като тръгваме с жената, има за мен хората като казват тръгваме, за мен има две тръгвания. Едното тръгваме е тръгваме, ама се туткаме и се оправяме и се обуваме да. И такова. Да. А другото тръгваме, тръгваме наистина, защото аз някой като ми каже тръгваме, аз знаеш какво правя? Аз тръгвам, човек. Да, това, да. Тръгвам и излизам. А повечето хора като кажат тръгваме и са и те. Не, аз не иска заради мен се забавихме, наистина. Да, такова работи. Брат, жената много бързо. Той Жанката ми звънна, че е долу. Не беше долу, аз тогава бях пред кодата, му ходих да е към. Как ще да слезаш от 2 минути? Да, и...
Аз просто станах много късно днеска, защото с нощи бях на участие. Ти видяла си, да нищо не приличах, брат. Да. И имам един съвет към всичките ми приятели. Можете просто да се оправите отрано и като ви кажат, че прямо излизаме, и просто да излезете. Аз нощи знаеш какво правя, като се прибрах в участието. Оправям всичко вкъщи, затварям прозорец, всичко е готово, оправено и просто като ми кажат, тръгваме, правя така. Хоп. А при мен най-скъв беше филма, брат. Повече, брат. Аз вчера пуснах пералня и по принцип с шилника си го слагам, когато бързам, го слагам под климатика, да. Пускам климатика на 30 да духа на макс да ми изсуши дрехите. Да изсуши по-бързо. И викам на Мирко, брат, не дей да изключваш климатика, това са ми дрехите за София, нали, аз си направих къстъм всичко. И ставам сутринта, брат, и нали, климатика изключен. И дрехите ми мокри, дето трябва да ги взема. Пак аз искам да съм си тия дрехи точно. А, така. И стана скандал. Не стана скандал, ама си... Сложих си дрехите на закачалки под климатика. Една тениска си слоях в банята на това, където суши дрехите. И съхнах, ама това ма забави сигурно 20-30 минути. Да. Признавам си. Ама Мирко е виновен. Тъй, че не съм аз виновен. Мирко е виновен, не съм аз виновен. Мирко. Ама пак как е? Здрасти. Добре. Да. На гост. Да. Така трябва. Айди, всичко. И на вас добре, също. Живи, здрави. Да, и давай, наистина пробай някой път е така, брат, да оправиш абсолютно всичко, да просто да тръгнеш и като ти кажат да тръгнеш, просто... Да, просто тръгваш. Да. Както направихме в Петрич, като станахме. Да, буквално оправяш се всичко от по-рано, готов си примерно още от 11:30, всичко проверил си, оправил си, абсолютно всичко и като трябва да се тръгва, просто... В Петрич беше много... Направо си казахме 12:30 всички, 12 излизат от стаите всички и гледаш 12 часа всички излизат от стаите, много як. Хубаво беше. Ми така, какво направи, човек? Стана ми студено, аз влизам. Жанка, ето че ми стана студено. Оня ден бях в Мелито, имаше една книга за готвени и аз снимах само някакви тестяни работи за яден. Твой абсурд! А, не, добре. Костан! Мале, седалката беше спусната, манджата беше под седалката. Не, аз я преместих. Мале, как се стрижи? Бъй. Ох, майко, аз май го заснех. Направо викам край. Ти си едно, че се блъснахме от. Дай там, да. Се усеч. Айде, да го закачим, бе, брат. Айде, чакай, ще ти дразни малко. Аз ще го закача, той има закачалка, брат. Добре, и да. Оу, шит. Много е вкусно това. Той ми така направо да от към багажника да скача най-хубаво. Ей, там шилка май ще се качува. А, те ли? Това е... А, тези буркани, ваши, нали? Тези буркани са ваши там, нали? Вой, пръска. Викам да не ги заебава баща ми. Да, не. Представяш да направя с буркани, че от цял чана го убия. Моя ден пробвах боб с кисело зелени, не ми харесва. Теле? Много ми е сухо, боба беше сух такъв. Не е направен добре? Да, може да е. И бобени кюфтета пробвах, много гадни. Нещо с кабани. Ама сам ли ги сготвих? Купях си ги хрест. Аз съм правил новеки бобени кюфтета. Имат вкус леко такъв на месо. В доматен сос е много як байб дава. Аз с манджира седих. Много хубаво да ям там напоследък, направо. Много вегетарианци работи. Много добре, много добре готвя. Даже не иска препоръчах на маникюристка на тебе, като къде си поръчам, аз искам манджера, пробвай. Спаначото е супер уникална. Всяка супер ми е уникална вегетарианска. Направо пръска, аз си взем една и си взем една за вкъща. Риба! Отиваме за слива! Това е шапка от тето клюпа. Това е шиза, биге реално с 4. Слушайте, сам, да. Дявола в пекме кара. Ти са пулкани в тази. В началото с много кура, някой ми ставиш сам. Браво? Някъде. Да. Е, как? Да. Бургас съм вече. Не.
Аз за 5 минута бяха чул само на хода туалетен, да, ще аз ще лезна, той точно тогава е тръгнал явно. Бе, тук не съм бил, много време. Много, много време. Ти кога си идвал? Е, като вейкочката бяха нови. Лицето се, лицето се, ама се котено. 43 години ще не съм. Кой пише тук е, да? Може ли да се върна? Просто трябва да се върна и сега. Welcome to the dark side. Ме, не моля му звъни ме тук. Няма никой. А, има. Вайка с на биг филм, че не са на няма никой. Той се пиши ли е лут? Не. Опа. Слушам си музика и... Че бе ми мача. Оставай. Опа. Кой мача? Кой мача? Вай, маста за покер лик. Кошче тук ли още? Вай, не, то с коша е тук направо, бих се не ги уби предния път. Ма не снимах тогава. Това не съм го видял предния път изобщо. Брат, да ги събирам. Ти ли са на Марвел? Да ни е тук. А, мислех, че да, да ни е някаква нова стопа. Ни сега сме направо мега за късчени. И ако има? Гли. Железният човек, петте кошмара. Вай, мърховна колекция, графични романи. Няма да има война. Е, манята тук е склада. Да, да има война. Те, така ли? Браво, дипломацията победи. Русия изтегли на част от войските си от Украина. Много яко, човек мен беше напрегнат от такова последните дни. Так са бил за Русия. Е, давай, ама чу от ли си то? Не решаваш ти. Иначе. Е, аз чак съм за Русия. А, money counter. Машинка. Живе, аз съм тук в офиса, тук не си един един час кардио. Бяха в музей. Да, да. Не знам. Но играчки. Кара, не. Бе, така къде? Боли, болен е. Те, болен, да. Болен. Аз съм болен, болен. Това е ковидско или не? Не, не, не е ковидско. Я ще ако тук дали има... Да има ми среща. Дали има никотин. Ама той. Знаеш? Това ще да има ти. Да. Ма той. А ти не се чул с него? Е, аз бих се спал, ама. Чаш. Еми так, няма ли караш ти вече? Ма не, айде, няма пи още. Де ли се кара после до София? Кара ли се? Винаги не се кара на бич. Хубаво е, ще караш направо. Братко, може и на мен, може и аз да се спя. Много иски, че няма карам повече. Няма, ми така ще кара. Значи правя компания да ни пиеш сам. Той го няма. Пайдака на тях. Ей, бах тях е плакат. Много филмарски като цяло, ама е як. Ал Пачино Скарфейс. Ти го ще имаш фолър, бе. Ти го правиш? Не правя. Ние сега чакаме ние приятели, че ги имаме. Лево. Ай, колега. Стига такова вече. Да, е на здраве само, ще чухим. Здраве. Да. Опа, манията снехме в София. 12 часа, потребнахме в 2. Взели сме се тук да пием едно GBM-че, се почерпим. За добре свършената работа. Rare. Това е стаечката, много е добре. Топло килимче. Илянчо май се разболя нещо, ама нещо му няма. Да. Малко е на сцена. Няма COVID, правихме тест. Да. Доколкото му е се вярва. Доколкото му е се вярва на тестовете. Това аз трябва да се вакцинирам, ари си иска да ходим до Гърция, пък там без вакцина няма пусна да мина. Викаме, що с PCR не става, той вика трябва да се вакцина. Те гърци са нормални чести кам. Така ли, не можеш да си само с сертификат, смисъл, примерно да ти си го боледувал да си иска. А, ами и такова става, да. Защото пак имаш антитела. Да пресите за антитела. Ами аз кога го, знаеш кога го карах, лятото още. Нищо, ти сигурно имаш антитела. Те по 6 месеца. Да, ма трябваш определен брой някакъв над, примерно. Пробвай, брат, пък за кой ще се вакцинираш без да пробваш това тая схема? Да, като цяло, какво да пробвам. Защото в Турция се ходят точно само с антиген. Не ти трябва да... Въй, матрака е много удобен. Маня, направо те поглъща. Даже май не е много хубаво да спиш на такъв мек матрак, в принцип, нали? Не, изобщо да. Ще направиш... Виж как има дупка около мене. Най-хубаво е да спиш на твърд матрак. Ох. Тоест ми е мори пяната на дурмел. Въй, тук се чувствам не, като... Не, не е много твърде. Не лигни ли? Аз мой съм тежък, не знам. Не те ли обгръща такова? Виж газе ми как с малко
Хотва, не знам на мен. Не, брат, направо цено на дъска съм легнал. Добре, смятай, може му да е пребан нещо. Прой да виж, бе, прой. Аз ти казвам честно, че е някакъв мек. То виж как направо става дук. Въй, да. Нали? Ма не, то ти е издънен на леглото. Да им звъня на тези за сменят леглото. Не, дай да ви какво го прави. Да пада тя като там. Шит. То някъде са под прешот. Къде е издънен? То от самия матрак е издънен, май. Не е в матрака, май, бе, брат. Е, защото дъските се здрави, виж. А, та, ето е. Ето е. Тя ще чупи. Ей, да. Тук яко се е бали на това легло. Майка му да е балек. Карайте, смилчър шефти. Ей, Лянчо, имаш късмет обаче, виж. Нямаш ковид. Фана хубавото легло. Брат, ай бах ти късмета от 5 часа стоя в колата и ми е студено и парното е пуснато на макс и аз фанирам от студа. Да, отзаря му пуснах парното. Искам да кажа на хората как ей така пътувам, дай да дадам пъздалка. Това е така ли? Ей така се бях сгушил и пак ми беше студено, човек. Такъв дишам си вътре във вечера и така почвам да ми се стопли работи. И стои, няма брат, студено ме, разбираш. Той е му, дете, това го кава, наистина, между другото, така като правиш на мен, аз така бях се изпочил от напрежение по завоите и ема дете стои отзади, такъв и глия постоянно пътя. И такова, и след това, като слезнахме, беше мега студено, защото мишниците ми бяха потни, брат. Ма сега като се оправяха след това. Ма не, аз ниска не съм се почил, брат, аз принцип не се потя почти. В смисъл, нали, нормално човешко се потя, ама такъв не е много рядко, брат, ако правя физическа дейност, тогава се потя. Ако стоя те в колата или от притеснение, абсурд да се изпотя. Мене нервите ме избиват винаги на пот и диария, брат, не знам, мен това не е. Всеки път, като имам, не всеки, почти всеки път, като имам участие в екзисмичетата, нещо ми става нещо, брат. Сега последните два пъти мисля, че нищо не ми е ставало. Помня един път, цял ден съм топ, пътуваме, нали, пристигаме в София, още бяхме тогава с Мерседеса. И пристигаме в София и в момента, в който влизаме в София, почва да му боли главата, ама зверски. Почва да ми се ви свят, тръгвам да повръщам, дигам температура, просто докато влязах в София, брат. Ето тук, защото въздуха е по-гаян мозър, това може да е по-сухо. Не, тогава беше от притеснение, защото аз бях много такъв притеснителен. Аз още съм, обаче не и докато перформвам. Да, в смисъл, да, вече не се притеснявам докато пускам. Преди бях много такъв въй, отивам в екзем, мега як куп такова. Не трябва да се излагам работи, пък аз тогава ще надя някакъв повод, брат. Аз някакъв скил изобщо да бъда там, разбираш. Ама, тогава да, преснението е много голямо, да. Той аз първи част се спомням такова. Аз дори не пея нито нищо, пък само снимам и се преснявам с кача на сцената, такова да ме гледат хората. Пък и бях сега гадна коса лек направо, беше лошо. Ти ще не обича да се покрам. Те само някакси верници фенове знаят, че Жанката не обича да се снима. Такова. Не се харесва много на снимките, ба майка. Бой, поправих се малко, е. Да ни нищо от колата ти, брат. А, да ни нищо да е бъгната самата система за въздуха и постоянно да влиза някакъв студен въздух отвънка. И аз съм измръзнал на кучи. То със сигурност за студен въздух от стъклото, брат. Някак той е толкова стъклото. Да, няма, че говоря стабилно да влиза. Не между другото. То мъничко не се усеща. Не духаше, аз пробвах е така хубава по седалката, винаги си слагам ръката. Защото има и николи, нали знаеш, примерно там, дете дръжката, дете се държише така ръката. Не тая, дето отваряш, но тая другата дръжка. Някак път винаги духал там въздух, но се остудено такова. Взема в тази. Беше заряден. За iPhone ли? Да. Дай в чанчичката ми, трябва да станеш да го вземеш обаче. Ще ме е много мързи. Къде? В малката чанчичка, в големия джоб. Дедва, да. Тази е fast charge. Да, е много добре. Искам да покажа на хората с къв кейс съм. Купувайте си от сайта. На същото горе е дефектен, виж как е нататък. А, да, не е нов центъра. Да, аз много обичам да имам някакви такива неща, където правим деца бъгнати. Да, да е малко по-странно. Няма как да го пратим това нещо на хората. Ама да. За мен е супер чаровно да го имам. О, да. Ай, маняц, лягай, скочаме да пием уиски. Аз не пия. Да. Край на влога. Аз не пия. Да, Илянчо не пия, аз ще пия Семо само. Абонирайте се за канала, следите по едно харесва, някой влога ви е харесал и ще се видим другия влог. Няма ли пак да снимаш в екзе? Снимам, бе, как? Даже съм взема голямата камера. Да, бе, да е целият човек в целия свят, който има. Но вълко